Трябва да другия телефон с Дискорд. Аз съм в Дискорд, чакам да ми звъниш после от него. Я да възползвам това моя съвсем вече телефон. Звони. Какво стана? Какво ще ми кажеш сега? Какво ще ми кажеш? Bitch, what the fuck happened to you? Bitch, your eyes. Oh. Bitch, I can't see. Bitch, snap out of it. Bitch, I can't fucking see. Tell Jesus that the bitch is back. Аз да влизам сега. Какво се плеля? Какво? Колко за... Караш му се плеля. Окей. Здравейте! Здравейте! Нани? Хей, Даджи, и аз си обърни камерата да те питам нещо. Мама ти гадна педофилска. Буквално имам на клип как си показваш хуя. Майко, да спиш 14 годишна жалкар. Как му е толкова жалък. И да не разбереш, че двама човека те бава, даже трима. Да го духат бедните.